Айде, машини, продължаваме в 2024-та да мачкаме. И стартираме с един страхотен, страхотен билд. Тъй като видяхте най-доброто от работилницата за 2023-та година, с това видяхте една стримърска машина за габинка с кем да си я използва. Сега време е да се зажулим на Лиен Ли. Защото Лиен Ли пристигна, чакахме го и започваме да показваме билдовете и то в новата кутия. Дами и господа, това е Лиен Ли O11 Evo, обновената версия на кутията, която направи революция през 2023 и 2022 година. Кой ли ня копира, кой ли ни сложи логото отгоре, но Лиен Ли, таман като ги копират и измислят нещо ново. Именно един такъв билд ще направим днес и той е много специален, тъй като човека изчака доста, подбра се компонентите и виждате, че ще стане абсолютна, абсолютна свинщина в най-добрия геймърски смисъл. Това, което трябва да кажа, че O11 пристига без каквито и да е вентилатори. Нещо, което е много важно, защото позволява напълно да си нагласиш нещата така, както ти е кеф на теб. Отдолу можем да сложим 320, отстрани можем да сложим 320, отгоре можем да сложим 320. И още една на задния панел, или това са 10 вентилатора, ако говорим за 120, т.е. пълна модулярност, как искаме да ни е потока на въздух, какво да свети, какво да не свети, разбира се, отново от Лиен Ли. Говорим си за бяло, така стартираме месец януари, след като направим изчистен стелт билд за габинка. Какво имаме тук? Tai Chi 7900XTX White, мога да кажа най-красивата high-end карта, с извинение към Power Core, но този път е строк, направиха по-добър билд. Kingston Fury, DDR петици бели, 2 терабайта NVMe. И вече виждате тук от дясната страна света на Лиен Ли. AL120 е една тройка кабели. Тройка вентилатори, четвърти, пети, шести, седми вентилатор и трите от новия, за първи път го показваме, мини телевизор, или това е Galaxy 2HD360, който си е с 2,8 инчов екран, с обърнете внимание 6 години гаранция, или имаме 3 вентилатора, 4, 5, 6, 7, 10, т.е. абсолютно всички слотове ще бъдат запълнати. Това, което много добре е съобразено, е, че имаме реално контролер към тези три вентилатора, другите ще ги навържем на Daisy Chain и нещата ще станат наистина както трябва. Като добавим и двата стримърси кабела на Лиен Ли, които знаете, 24-пиновия и 8-пиновия ни кабел, като ги добавим тях, нещата отиват не към RGB, а направо към ARGB Fiesta. Всичко това ще бъде контролирано през софтуера на Лиен Ли, което наистина ще така спомогне за едно за контрол на оборотите, две за светлините, нещо, което е много важно в толкова изчистен билд. Процесора, какво да говорим, както почнахме, така и както започнахме, т.е. както завършихме 2023, така и почваме 7800X3D, каквото и да говорим ще е малко. И обърнете внимание обаче, за първи път дебютира новата серия White захранване на Seasonic. В случая това ни е Vertex 1000 W 80+ Gold. Получихме 4-5 модела бели захранване, които много добре пасват на билдовете, тъй като вътре кабелите са доста добри. ATX 3.0, PCI 5.0, т.е. спокойно можем да ги слагаме и за Nvidia видеокарти, които използват новия конектор. Най-красивото нещо, което ще даде много готина визия на билда, е Vertical GPU кита, който е специално за тази кутия. Ето виждате, Compatible with O11 Dynamic Evo, ето белия Vertical GPU кит, или тази видеокарта, която наистина е уникална, уникална, ще застане вертикално. Той е билд, че е абсолютна мега, мега изрощина. Абсолютно. Разбира се, B600 IPC ProRes за дъно, което ни е бяло-черно, и един много, много важен кабел, 1:3, който ще ни позволи реално да свържем всичко. Ето, това нещо влиза в дъната платка, да го контролира, през който минава, и ни дава съответно 3
много нужни за нас конектора, за да можем всичко това да го свържем и да го контролираме. Това си е така наречения 1:3 хъб, който, пак казвам, е специално разработен от Lian Li и е с идеята, когато правим наистина билд outdoor с техни компоненти, всичко да бъде както трябва. Това нещо ще ви го покажа точно къде го свързваме, когато вече направим машината. Иначе, това е high-end 4K gaming build, изцяло в бяло. Може би, един от най-красивите варианти тип аквариум, които могат да се направят в момента. Спокойно мога да кажа, че за мен е на O11 единствения бранд в моите очи, който конкурира, тук е Хайт. Y60. Някакси този простор и тази визия, наистина тези две марки успяват да я постигнат и до някъде NZXT. Но някакси там е малко по-различно. Така, значи тук си говорим само за класа. Така че машини, оставям ви Grandmaster Стойков тук да си ги нацъка, да си ги вгуби. Тая машина ще отнеме доста време, доста кейбъл менеджмент има. И се надявам малко по-късно да дойдем с Ники и да ви направим свидетели вече от бъдещата машина. Така че гледайте. Let him cook. Let him cook now. Let him cook. Let him cook. Yeah, boy. Машини. Аз въздишам, защото тази конфигурация радва окото. Докато Ники така си хващаше ъгъла, аз се замислих колко път е изминал гейминга и DIY-а, събирането, за да достигнем до ето това животно. От много отдавна вече гейминга не е само FPS. Това е истината. Гейминга от много отдавна е много повече от гледна точка на това, че всеки може да си направи машината да изглежда както той иска. Тук имаме един 4K звяр с телевизор. Обърнете внимание, Lian Li гаваха 360-ката 2,8 инчов екран, който съответно през софтуера на Lian Li може да бъде нагласен какво да показва, поддържа всякакви видове формати. Е, няма как да гледате дръжкостта, нали, моля ви, но имате куп неща, които може да сложите, мемета, гифове, GPEG-и, PNG-та и всякакви такива неща, или да използвате както тук е часовника, или пък да решите да следите някои от вашите градуси, температури, някои от вашите параметри на машината. Evo RGB е новия вариант, имаме XL, която е по-голямата, но тук виждате, че въпреки че сме сложили буквално най-голямата карта на ASRock, Tai Chi модела, виждате какво разстояние остава, което е много добре, тъй като това ще позволи на въздуха спокойно да се циркулира. Когато говорим за въздух, дами и господа, говорим за въздух, 360-ката изкарва. Тук охлаждаме картата, я държим с по-ниски температури и разкоша, това което вкараха Lian Li с O11, тези странични вентилатори и разбира се имаме една, която да изкарва. Т.е. повярвайте ми, тук говорим за наистина много, много добър поток на въздуха. Това, че картата реално е далече от стъклото,
пък ще ни позволи да нямаме нагряване допълнително. Така че билда е доста, доста интересен. Сега обаче сетих нещо. Тая карта трябваше да бъде сложена вертикално. Докато говоря с вас. Ето сега сетих. Стойте така сега да видим Grandmaster Стойков. Може би нещо клиента се е чува променил. Дани? Дани? Данчо? А, няма го Данчо. Добре. Добре, окей. Интересно, може би са се чули с клиента и се е променил решението човека, не мога да кажа. Опа, опа, така, говорихме с Дани, чу се с клиента, имаме промяна. Идеята е да се виждат кабелите. Кабелите, цветещи кабели на Li&Li, те се виждат много по-добре, когато видеокартата е хоризонтална. Така че няма никакви проблеми в принцип да се сложи вертикално, но с тези кабели фокусът е върху тях, затова и ние сме направили. Това беше включването. Ще видим. Интересно ми е, тъй като идеята беше да го хванем in the process, т.е. преди да е завършен, за да може да видите всичките тези допълнителни кабели, как Дани ги е стакнал. Ето сега ще видите отзад, специално на живо ви го покавам. Обърнете внимание колко кабела ето тук отзад минават. Виждате опашките, виждате как ги скрива, виждате къде е контролера, виждате колко неща са вързани към него, виждате как всичко е притегнато, да не може да се мръдне и ето го и захранването, това за което ви говоря, това което спечели толкова много хора, начинът по който застава захранването и по който се крие и не се вижда и фокуса пада на видеокарта или на вентилаторите. Така че машини, след като направихме един прекрасен чудесен билд, видяхте най-доброто 2023-та, продължаваме да мачкаме здраво и през 2024-та година една убийствена машина за 4K, наблегната много на визия, помислено, нагласено, обзето както може би трябва да се направи наистина един high-end билд. Ако това видео ви е харесало и всеки петък ви е кеф да сте с мен, то ще ви очаквам и следващия точно в 6:00, за да си говорим за нещата от работилницата на Gplay. Чао!